В неделя започна редовното обслужване по новата високоскоростна железопътна линия, свързваща Берлин с Мюнхен. Трасето бе изградено след 2 десетилетия на строителство, струващо 10 милиарда евро. В събота канцлерът на Германия Ангела Меркел откри официално линията. Тя е дълга 623 км, а влакът Интерсити Експрес ще може да се движи с до 300 км в час. Новата отсечка съкращава с до 2 часа пътуването между Североизточна Германия и Бавария, като вече отнема под 4 часа. Първия редовен влак по маршрута пристигна в Мюнхен 1 минута по-рано. Очаква се над 3 милиона и 600 хиляди пътници годишно да използват железопътната линия. Най-бързите влакове ще се движат 3 пъти на ден във всяка посока, а редовните ще бъдат на всеки час по маршрута минаваш през Ерфурт и Нюрнберг. Освен в тях, експресът ще спира и в Лайпциг. Планирането и строителството на високоскоростната линия отнеха 25 години.